Това е другата помпена станция, която захранва село Сивирачи и която качва водата до събирателния резервуар, който е на около 500 метра от тук. Видяхме също един разграден двор, безстопанствен, където както ВИК, така и общината нихаят. Аз се учудвам как може резервуара, който събира водата, да бъде отворен и където всеки може да отиде да хвърли било прах за пране, било химикал, каквото иска може да хвърли. Няма ли някой да потърси отговорност? Има регионална инспекция по охрана на водите, на околната среда и водите. Аз много ги моля да вземат мерки. Не говоря само, че двора е разграден, тук трябва да се намеси и ВИК, и общината да се намеси. Това е с години, не е от вчера, не е от днес, то си личи. Тук влизат кози, овце, ето къде дървета се виждат как са опасени. Просто всеки може да влезе. Отзад помпената станция е превърната в туалет, макар че туалетът е на 5 метра, но понеже няма кой да изчисти триволяците, явно тук идват хора, нали, и се изхождат с извинения пред самата врата за помпената станция. Това е картината. Колкото да е жалка, е такава картина. Това е нашата действителност. Това е събирателният резервуар, който водоснабдява село Сивирачи. Тук за щастие намерихме вратата затворена, заключена, но за нещастие ключа е само на 30 см над вратата, където всеки може да дойде, да отвори, ето къде, вратата и да хвърли каквото си иска във водата. Това говори за нехайство, безстопанственост и безотговорност. Както на ВИК, така и на общината. Ето, заключваме вратата. И оставяме ключе и отговорно пазени над вратата.